Здравейте и добре дошли в следващият епизод на Четем Chainsaw Man, където днес ще направим едно обсъждане центрирано върху визуалните елементи на наратива и Анди от студиото Яга ще ни помогне с това да ни покаже той какво е получил от тази от визуалната информация като някой, който се занимава с визуален наратив и да видим какво сме изпуснали като обикновени читатели. Става дума за първите 3 чаптера, първите 3 глави от първия том. И ще опитаме да го държим така, че след наративната дискусия да минем и към някакви визуални елементи. Естествено няма да може да покрием на 100% всичко, което може да го приемете и като някаква провокация към вас, ако желаете да се включите в тази дискусия. Но просто ще отбележим някакви неща, които ни правят впечатление от визуалния наратив също. И как те се връзват с въобще историята, начинът, по който ни представят героите и дори разни дребни неща за тях, които са по подразбиране така се появяват вътре като визуални елементи. Тъй вярно. И да започнем от корицата, естествено. Да. И дизайна на Денджи в тази негова нова ситуация и форма. Добре. Това, което прави впечатление за мен, още първият път, в който погледнах корицата без да съм чел нищо, е, че виждаме нещо, което много прилича на нещо дяволско, така да го вържаме, нали, с начин, по който ги назовават и в историята. Тоест, то е някаква смесица, както е, нали, очевидно, от човек и нещо дяволско, като едно от нещата, които веднага прави впечатление за мен, поне веднага прави впечатление е не просто, че главата му е резачка, а че дръжките са на главата му. Тоест, то е главата му, с която, нали, главата, надяваме се, че мислим с нея обикновено, обаче в случая тя е инструмент в нечии други ръце. Това е веднага, нали, по подразбиране нещо, което виждаме и можеше резачките да са само на ръцете му, защото все пак ръката е символ на нещо, което действа. Ръката също е инструмент, но виждаме, че резачка излиза и от главата му. Да, съответно ръцете му са неговите инструменти, но той самият е нечий инструмент. Което и виждаме, че започва да се пускат такива намеци още в първите 3 глави. Всъщност той в началото на първа глава вече е нечий инструмент, на якузата. Да. И всъщност виждаме една непрекъсната спираловидна иерархия, където всеки инструмент на следващия по някакъв начин. Точно. И тук може да кажем, че визуалният дизайн е чудесен. Комуникира кристално, ясно и директно точно това. Другото, което обаче от ползата идва, е това, че той не е заинтересован към точно това, което прави в момента, да е някъде напред или в смисъл страни напред към следващата си цел, т.е. това е някакво обезумяване, в което дори няма интерес какво току-що е направил. Може би има интерес само да... За мен това говори за някаква жажда, за нещо, което е неотолимо, нещо, което иска просто да върви и да реже напред и не е толкова заинтересовано и удовлетворено това, което вече е нарязало, колкото нещо, което още не е нарязало. Тоест, дори жертвите му в корицата не са всъщност крайната цел на героя, което може да използваме след малко, като снимаме епизода за 4 и 5 глава, когато ще говорим доста за целите на Денджи и на героите около него. Да, много хубав детайл, много хубаво уточнение правиш. Точно за това, което още от корицата виждаме, че целта сякаш не е самото насилие и самото... Може би това е подсказка към това, за което каза ти още в първи епизод, когато че самия шоунен е по-скоро като сетинга, в който ще бъдат потопени по-важните неща. Така че това в някакъв смисъл е загатване. И за това, може би четем твърде много вътре, но бих казал, че не е противоречие. Да. Най-малкото не е противоречие. Другото, което също е интересно, е, че той е стъпил върху жертвите, които е нарязал, което говори заедно с костюмчето за малко такава корпоративна логика на изкачване по труповете на враговете ти или нещо подобно. Тоест има някакъв такъв мотив още в корицата. Не знаем точно колко ще се разиграе. Така аз не знам колко това ще се разиграе, но има такова нещо. И другото е дисонанса в неговото облекло, нали? Неговото костюмче и вратовръзка, на фона на обувката,
която е старата кецка от първия му живот, може би още, както знаем от първите няколко глави. Да. Това е много интересен двоен контраст, който се образува и то рядко гледаме първо обувката на героя. Нали, всъщност първото нещо, което забелязваш, разбира се, като читател, поне аз, чудовищността и контраста на чудовищността с човешкото, което би било корпо костюмчето. Нали. Само, че виждаме, че корпо костюма той самия контрастира с обувката. Даже всъщност има по един странен начин обувката не контрастира толкова спрямо резачките. Нали, ако това беше един герой, който беше с така наречения стритвер, нали, хип-хоп гето облекло, това, че има резачки, някакси много по-би се връзвало с човешката персона. Или по-скоро чудовищната страна на човешката персона. Докато тук виждаме една битка на това, кой е в контрол всъщност през цялото време. Да, т.е. вътрешен конфликт през такива неща. Да, супер. Да, даже това, ако продължим за стритуера, е резачките върху един така по-облечен в една посока, нали, консистентно персонаж, биха били даже символ на някакво властяване чудовищно, но пак ще са продължение на... Дали ще са инструменти в контекста на този персонаж. Докато тук имаме и този конфликт наистина. И цялото подивяване, цялата тази чудовищност е в края на героя, нали? В ръцете, в крака и в главата и в средата стои това костюмче, което е като каишката на врата му също така, както и самата вратовръзка. И между другото, вратовръзката и начинът, по който стои, говори точно за това намерение да скочиш настрани. Тоест той е в движение в момента. Да, има движение в самата корица. Да, точно. Какъв е най-големият съвет, който можеш да дадеш на тези зрители, които в момента работят по първите си комикс или манга проекти, или просто илюстрират корицата на своята книга, което могат да вземат от тази корица? Ами това, което... Да, съветът може би твърде смело да е това, което аз опитвам и бих искал повече хора да опитват и виждам, че в тази корица се случва, е да не се пренебрегва, т.е. дизайна, да не разчитаме на дизайна сам по себе си да свърши цялата работа. Тоест виждаме, че тук ползата и нещата, които е избрал автора да ни покаже, защото, например, един крак е скрит, нали, няма нужда от него, да речем. Нали, това са все решения, както и това, че кръвта, например, е зелена, а фона е червен, говори за някаква абсурдност, или за това, че съществата, които биват убивани, може би не са хора. Нали, такива неща, които се подразбират, но това са избрани детайли с цел да работят заедно. А не имам просто един готин дизайн, хей, нали, четете ни мангата. Тоест има елементи на разказвачество в позирането, в намерението на героя, в начина, по който стои, нали, той стои все едно и едва се сдържа, нали, самата му полза говори за това. Такива неща, които са малко по-абстрактни и знам, че звучи леко въздухарско, нали? Обаче, когато самите ние мислим за тях, докато рисуваме дизайна си и персонажа си, то това влиза в рисунката и бих казал, че това е една добра цел. И може би даже ни намеква, че автора познава героя си, още с корицата на брой 1, което е доста добро обещание. Защото това не е просто готин дизайн, който ще разучавам с времето. Точно. Тук може би е добър момент все пак да намекнем и, че индустрията на мангата много влияе на изкуството на мангата, според това как мангата непрекъснато излиза в седмичен или месечен вариант. Съответно ти нямаш възможността да редактираш историята си назад, ти можеш да редактираш само напред. И всъщност това е причината защо много от шоунините, техните корици, даже не само първи, но и следващите корици са статичен герой. Т.е. представя се готин дизайн, но не винаги още се знае какъв е герой. Много добър пример за това е Кишимото, автора на Наруто, който всъщност не е знаел какво се случва с Итачи, докато не е трябвало да представи Итачи на читателите в примерно 30 брой. Или там 10, няма значение. Нали? И всъщност, вече знаем кой е Итачи и знаем, че е убил клана си, но не знаем защо е убил клана си и Кишимото също не знае,
докато не трябва да обясни, което се случва още някакви глави нататък. Нали, докато тук виждаме точно обратното, едно обещание, че знаем на къде отива, тази история се знае на къде отива. Което най-вероятно, нали, показано, че автора има времето да диша и да подготви метаструктурата на историята си преди да кандидатства за Shonen Jump. Това е абсолютно чудесно уточнение и ако може дори да го сведем до някакъв принцип, ако искате да разказвате истории, то е като да се опиташ да убедиш някой да дойде с тебе някъде. Mm-hmm. И ако ти не знаеш къде искаш да отидеш и защо искаш да отидеш там, и е трудно да убедиш някой да дойде с теб. Да. Това е много добре казано. Това ще го използвам за бъдеще. Добре, продължаваме в следващата сегмент, където сме си избирали на човек по един-два панела на глава от тези, които сме прочели до сега. Като аз си избрах панелът, в който Денджи бива убит. Отново, първа глава, главният ни герой умира в първа глава, това нещо го обсъдихме в предишните епизоди. Има един интересен дуализъм в този панел и как комуникира информация с публиката. Ако ти си един нов читател на Chainsaw Man и за първ път се запознаеш с Фуджимото Тацуки като автор, за теб това е доста смело решение. Ти си казваш, окей, това е една история, в която няма да има боксови ръкавици, всичко ще се случва много директно, много брутално, няма да има милост за никого, дори за главния герой. Ако този пич някак си оцелее от тази сцена нататък, той ще премине през доста тежки изпитания. И аз трябва психически да съм подготвен да премина заедно с него. Тоест тук веднага ти се казва, това ще е история на трансформацията. Както и самата концепция, че Денджи е получовек, полудявол, нали, ни казва, трансформацията е нещо основно. Тези обаче, които познават Фуджимото Тацуки, защото хронологично той преди Chainsaw Man е написал Fire Punch, което също мисля, че е било издавано в Shonen Jump, някой, който е следял кариерата му, тук ще спомня малко от Fire Punch, но главният герой на Fire Punch също в началото на историята преживява един тежък смъртоносен момент. Съответно, тук имаше една мета, нали, както казахме. Новите читатели ще бъдат шокирани от това, което получават като информация. Тези, които са вече фенове на Фуджимото, ще кажат, чакай малко, защо използваш същият наративен инструмент. И Фуджимото знае, че ще има такава реакция. Съответно, тук той казва не само на новите, но и на старите фенове, окей, ще използвам същата идея, да видим на къде ще отиде този път тази идея. Нали, тоест тук се прави едно двойно обещание към два различни типа фенове, което е много интересно как с един такъв панел можеш да постигнеш две такива цели. И към едните фенове, към новите те ще са, я разкажи ми още, нали, а старите по-скоро какво, и той да, стойте, ще видите какво. Да. И в двата случая е интересно. И самия начин, по който е направено, аз бих добавил, че, нали, отделя цяла страница на този ключов момент, за да няма съмнение, че това е важно събитие. Да. И ние да не се разсейваме с нищо друго, гледайки това. Като вътре е пълно с хубави малки детайли, които може да проследим и в следващите панели, и в предишните. Аз бих те питал емоционално, например, дали беше изненада за тебе това, че панел е направен по този начин. Не толкова самото случване, че, нали, герой умира, а точно как и точно кога идва визуалния удар, така да го наречем. Сега трябва да си призная, че първият път, когато четох Chainsaw Man, вече е малко отдавна във времето и ми е малко трудно да си спомня каква ми беше реакцията тогава, но със сигурност имаше елемент на шок. Нали? Тоест, може би моето стандартно мислене е било, окей, следя какво се случва, търся начин, по който Денджи може да се измъкне от тази ситуация. И изведнъж ми казва, не, няма начин. Денджи се постави в ситуация, от която няма измъкване. И съответно веднага започва този начин на мислене, ако този герой се прероди, то нещо ще се случи и той трябва да избере да продължи да живее живота си по друг начин. Това, което също го коментирахме в предишните епизоди. Тоест, начинът на живот до този момент, този герой винаги ще води до смърт. Нещо трябва да се промени. Да. Може би едно от интересните неща е, че всъщност панела дори не дава значение на убийците. Дори панела не е направен, за да ние мразим убийца. Тук, нали, не е представен в някакъв много готин начин, по който той убива Денджи. Денджи просто бива разфасован. Само остриетата са това, което виждаме от другите фигури, които убиват Денджи и почита. Нали, всъщност и двамата героя, които са ни запознали до този момент. И споделянето на тази смърт. Нали.
на техния дует. Към споделянето бих добавил това, че той до последно носи и стиска почита. Предишния панел, преди окончателно да бъде убит, без никакво съмнение вече, е, че той бива наръган в гръб. И още тогава са наръгани и двамата, и той държи и реално държи и стиска почита до края. Това е хубав, нали, точно визуален начин да ни покажат неговото отношение, докато нещо друго се случва. Има няколко малки визуални детайла, които бих добавил малко като сос. Като сос, да, към основната тема, нали, към точно това основно действие. Едното е, че докато го наръгват, ние естествено това е като реакшн шот. Ние виждаме него и неговата реакция, виждаме как държи почита. Това, както казваш, нали, виждаме само остриетата. Те са много и във всички посоки летат, като има цялата комбинация от наръгвания, изрязвания и така нататък, т.е. няма никакво съмнение какво се случва с него. И това, че той плюе кръв по много подобен начин на онази сцена, в която те го извикват през нощта, когато всъщност е единствената препратка към майка му, реално двете неща, които му оставят майка му и баща му досега, за които ние знаем. Едното е гигантския дълг, другото, което идва от бащата, и другото, което идва от майката, е тази мистериозна болест, от която тя е починала и за която той си спомня, когато кашля кръв, което е предвестник в някакъв смисъл и на тази сцена. Да, защото всъщност болното сърце на Денджи, ако то е болно, то не продължава в тази история, защото той има ново сърце, което е почита. Точно. Тук имаме визуална връзка с онова. Това е малък детайл, но според мен е напълно осъзнато направено по този много начин. интересно. Другото също, което виждаме, е, че острието, което се врязва в главата му отгоре, прерязва превръзката на окото му, което го няма. След малко, когато го имаме съживен, той вече с двете си очи и в някакъв смисъл е по-цялостен от всякога. Това е първият момент, в който ние го виждаме по-цялостен. Да. Тоест, той трябва да мине през това, за да стане цяло. Което е отново много интересен начин на как сделката му с почита всъщност го връща в една начална точка, която дори не е началото на глава първа. Изборите, които е започнал да взима, за да той въобще започне да продава части от тялото си, вече са го били пратили на този път. Сега почита го връща в по-заден момент, където той е здрав и цялостен и тук трябва да започне да се случват новите избори. Нали? И съответно, точно в този момент удобно за всички Макима се появява и така нататък. Да. Добре, нещо още да споменем за този панел? Ами едно от хубавите визуални неща, които Фуджимото успява да държи за всеки, който иска да се вгледа, е, че начинът, по който той бива разрязан, дори е спазен точно и в следващите панели. Онзи преход след като почита става сърцето му и го прибира отново с кръвта. Ние виждаме как кръвта му го сглобява отново темата с кръвта, нали? И визуално през панелите, частите на ръката му с главе, това са тези части, които виждаме нарязани тук. Така че той успява визуално да държи консистентно дори и малките детайли, което е за всеки, който иска да прави визуални неща. Аз призовавам, гледайте за такива работи. Да. Ако се нарежете героите на 1000 парченца, трябва да си ги броите. Сами сме си го направили, да. Добре. След това имаме отново от първа глава. Това е 41-а страница, мисля, в комикса и знам, че в наративната част говорихме за онзи панел, който е Anticipation панел с дъмстъра, където той стои нарязан, но реших, че за визуално коментиране по-интересен би бил този преход, където виждаме ескалацията което е направено за читателя и за Денджи и ние още веднъж се връзваме с начина, по който той преживява събитията, а за нас като читатели това дава яснота и визуално по много простичък начин Фуджимото, правейки диалога между тях в това условно пространство, където и когато и да се случва то в главата на Денджи или някъде си, изведнъж ни пренася буквално в момента, в който почита вече сърцето му, след като сме видяли онова срастване между тях. Има нещо като излайването в този панел и
начинът, по който графично е третирана по чита, означава, че тя е някъде скрита и ние виждаме само как светва опашката й. Да. И следващия панел е прехода, където всъщност сме се едно извън. Тоест преди малко се едно сме били вътре в него, където е почита и излайва. И това му привлича вниманието и той вижда изведнъж опашката как излиза от гърдите му. И това е прехода, който изведнъж траква тази негова цялост и за нас става ясно, а долния панел реших да го добавя, защото той е като точката на изречението. Визуално на страницата е най-големия панел и ние най-много внимание бихме отделили на него, въпреки че работата е свършена от предишните два панела, а този само затвърждава всичко, което сме видяли до тук и понеже ни го показва в лице и показва неговата реакция, която е нещо между възмутен, ужасен и нали, той само почита, но почита какво направи? Нали? Да. И тук, между другото, виждаме, че той е вече с две очи. Да. Което е вмъкнато по такъв хубав начин. Така че тази поредица от преходи работят заедно. Това само искам да кажа. Затова не ги гледаме отделно, нали? В случая като панели, а заедно. Добре. И тук имаме много готин момент, след като Денджи вече е нападнат и за втори път уж ще умира, което вече като читатели просто не го вярваме. Нали? В смисъл, окей, Денджи почита се едно нещо, почита може да прави триони. Покажи ми какво е новото, покажи ми как Денджи ще се спаси този път. Ето, нали, имаш, нали, ето Денджи вече веднъж е умрял от ситуация, в която неща са нахвърлени отгоре над него. Какво е различното този път? Различното е, че вече са двамата. Мисля, че беше без всякакво съмнение, че и за двама нали, този панел е супер готин. Да. Освен нали, така, дивата рисунка, нали, неговото изражение, което говори достатъчно какво иска да направи и начинът, по който дръпва връвчицата. Ти отбеляза нещо, което много ми хареса за емоционалния заряд. Тоест ние виждаме механиката на неговото подивяване, дърпането на връвчицата, но интересният въпрос е може ли тя да се случи без емоционалния заряд, който е довел до желанието това да се случи. Да. И може би ще виждаме тепърва казуси, свързани с това. Но тук няма никакво съмнение. Той е фреймнат като злодей с този апшот, точно с тъмното около очите, с присветването от зъбите, дърпащи тази ръчка, т.е. той може би даже начинът, по който е дърпа, нали, с крайчица на устата е не е толкова отчаяние, колкото някакъв стил. Да. Той дърпа с стил и емоционален заряд. И виждаме веднага ефекта, който е правим триони. Да. То даже до някъде, защото я дърпа толкова... Той дори не използва ръцете си, ами я дърпа с уста. Едва ли не малко така препратка обратно към корицата. Денджи вече мисли за следващата цел. Той дърпа връвчицата, защото той трябва да убива. И съмненията му са разсеяни, че това трябва да се случи в този момент вече. Да, определено. Той е сигурен, че това нещо ще се случи. Той е толкова сигурен, че той вече гледа в бъдещето как го прави, а това просто дърпането на връвчицата не му се отделя значението, което би имало. Нали? Не би го хванал да въздъхне, нали? Да дръпне и да има някаква реч за това цялото нещо. Не. Отиваме директно в наказанието на зомбитата. Това визуално говори за него като герой, нещо, което споменахме вече, но и той може и да не е най-бързия в схващането на неща, но в момента, в който схване нещо и мисли, че му е ясно, няма колебание в действията му. И виждаме в този панел визуално наградено това. Предишният панел е казал, ти си еди какъв си, съмнението му е разсеяно, той веднага действа. Действа по най-директния начин, който може да види. Това е май всичко за този панел. Добре, я да видим какво ще имаме подготвено. Тук вече влизаме в, ако не се лъжа, втора глава и втора или трета, някъде там. Това е втора глава, да. Това е втора глава. На мен много ми хареса този панел, който просто... Ние май го говорихме в самите дискусионни епизоди, но първо тук виждаме за пръв път Макима да се забавлява. Да. Толкова качествено, докато Денджи е в абсолютно кучешката си форма. Просто само оставяше нали, тези карикатури, където му слагат и кучешки нос да добавят, нали, но самото извръщане на врата и ти много готино добави всъщност и следващите панели към тази дискусия, че тук оставяме печат на взаимоотношенията им. Нали, тя пита добре ли беше
И изглежда толкова задоволно и той вече си отговаря с Луфи, даже отговаря, но той не се чуди, нали, той си го казва директно. Което е контраст с предишния път, когато той каза Луф, когато беше малко посърнал, когато се връща с момичето на гърба си, току-що спасил я от мускулния демон. Така че ако той преди малко е бил приел ситуацията си, окей, нямам друг избор, сега вече се наслаждава на наградите, които идват с неговото приемане на ситуацията. И виждаме, че Махима си изпълнява сделките. Нали? Хей, ще се грижа за теб, ще получаваш храна. Получава храна. Което е и контраст върху предишният път, когато Махима му обеща храна, само дето първо го прати на задача и после евентуално за храна. А това между другото е също тая храна, която беше изстинала и въпреки това за него е толкова хубава. И да. Просто интересен начин на разказване на толкова много информация, както виждате само в 4 панела. Затвърждаването на динамиката, ако мога да се закача за това, което ти казваш, и бих добавил панела, в който тя гледа доволно. За мен в този панел има... Аз не мога съвсем добре да го пресъздам като рисунка и всичките нюанси, които виждам в оригиналната, но виждам няколко неща. Едното, което е най-смислово вързано с панелите е, че тя е доволна от това, че той вече влиза в ролята, която тя би искала той да има, на доброто куче. Първо е, нали, ако е моркова и тоягата, първо е вършенето на работата и след това идва моркова. И тя е доволна, че той е съгласен на тази динамика. Със сигурност е доволна. Но и другото нещо, което за пръв път виждам извън цялата и студенина, и както и ти кажеш, тя за пръв път се забавлява, но и за пръв път проявява нещо като топлина в изражението си, което дали е загриженост, дали е самодоволство обаче, или е нещо като грижата на стопанина, когато кучето е добро, или нещо, което ще видим в следващите глави, може би. Но има няколко такива нюанси вплетени сякаш в тази поза и да. Има нещо мистериозно в това, в това удовлетворение. Което също показва според мен, че Фуджимото на този етап познава Махима. Не би могъл да създадеш мистериозен герой, който да е консистентно мистериозен, без да знаеш какъв е центъра на мистерията около него. Нали, защото иначе просто ще изглежда счупено. Комбинацията от всички тия странни изражения, то по много интересен начин, панел по панел, ти биваш хранен визуално-информационно с това каква е Махима, какви са израженията и как гледа върху хората. Доста внимателно е подбрано. Последователна, съгласна съм. Изглежда напълно последователна. Добре, следващо? Следващо. Let's go. Yep. Тук сме на трета глава вече и мисля, че първо трябва да обсъдим панела, който ти си хареса. Добре. Това е панелът, в който след като Аки предизвиква целите и поведението на Денджи, т.е. той не само, че си го пребива, но той поставя под въпрос волята на Денджи. Денджи първо отвръща физически на удара и след това отвръща и психически на атаката върху неговата воля. И този панел за мен е много готин. Първо, че Денджи е пребит, станал е. И той адресира в целия този диалог това, че той знае, че той е с плитки нужди, плитки жажди. Той няма как да скочи на някакви високи цели, когато на него абсолютно дъното на пирамидата на масло, нали, пирамидата на нуждите, не е задоволена. Даже има някаква форма на арогантност в Аки, който дори не може да схване Денджи колко няма неща всъщност. Както ще разберем и, нали, след малко в 4 и 5 глава. Не само, че Денджи, но и Фуджимото адресира директно и публиката, това е герой с плитки нужди. Не очаквай този пич изведнъж да започне да мечтае за правда. Това е много далеч от живота, който е водил. И до някъде атакува и всички предишни шонени, където, честно казвам, Наруто също живее доста подобен на Денджи начин на живот. Нали? Но Наруто много бързо, Наруто още от началото иска да бъде Хокаге, нали? Което е някакси грандиозна мечта. Но пак има и нещо плитко в това Наруто да иска да е Хокаге, защото той иска всички да го уважават. Да. И всъщност тук виждаме по един много интересен начин как ето Наруто примерно обещава, Наруто трябва да стане Хокаге.
още с първа глава Наруто трябва да стане Хокаге, за да всички го уважават. И това е доста дълга мисия. Няма как в 90 глави да направиш Наруто Хокаге. Докато ние не знаем колко време ще продължи Chainsaw Man, нали, ако го гледаме като седмично издаване. Да. Дължите на Денджи могат да се градят до безкрай. Всяка цел да стъпва върху предишната. Може и да си завършим тук. С това просто пича да си живее един плитък, спокоен, готин живот. Ти също така каза, че от визуална гледна точка имаш един детайл, който ти прави впечатление. Да, че се държи за самата си вратовръзка, която му е като каишка, както коментирахме по-рано. Тоест той абсолютно приема за пореден път договорът, който му е поднесен. Да, ще бъда в корпус средата, ще бъда ловец на дяволи и съм доволен от нещата, които получавам. Всъщност съм толкова доволен, че бих умрял за тях. Това малко е като аз знам, че те ме използват и аз ще използвам това, което те ми дават. Малко е такъв тип виждаме в неговото съзнание в този момент, когато за пръв път почва да получава нещата, които толкова дълго е нямал. Аз бих допълнил така мисълта ти за Аки, че ние в този момент виждаме, че каквото и да е предизвикал неговата идеология, защото той е човек на идеология, той мисли през своята идеология и много бързо виждаме това за него, той явно никога не е живял по начина, по който Денджи е живял. Да. Щом не може да разбере това за него. Интелектуално може би го разбира, но не го е живял никога от първа ръка със сигурност. Което наистина създава интересна стена между двамата, или по-скоро пропаст, нали? Защото ако тези двамата ще продължават да работят заедно, за Денджи ще е трудно да разбере нуждите на Аки и на Аки ще му бъде трудно да разбере надеждите на Денджи. Едва ли не Аки започва по-нависоко от там, където Денджи иска да стигне въобще, за да се разбират, а пък Аки иска да стигне някъде, което е още по-далече от това, което Денджи иска да стигне той самия. Тоест, те са тотално разминати дори нямат пресични точки на този етап. Абсолютно разминати, да. Което е страхотен начин да ни запознаеш с дулото и то по толкова бърз начин отново. В смисъл, това е същата глава, в която ни запознават с Аки и не е минало много време. Докато просто страхотен визуален и наративен начин за това бързо да ни запознаваш с герои, което е много ценно просто. Много, много ценно за всякакъв вид медия, разказателна. И ако може това наистина да го забием вече тотално, нали, е начинът, по който са фреймнати двамата един спрямо друг. Единия на земята, другия отгоре вече. Това е момента, в който, това е страницата, в който конфликта е решен, т.е. приключваме сблъсъка между тях, когато Денджи е отгоре, а Аки е долу на земята. Потен, между другото, визуално потта се появява на страшно много места, обръщайте внимание за този малък детайл. И някой, който е свикнал да е мачкан, е застанал отгоре, стискайки каишката си доволно. Виждаме това. Не е нещо, което можем да... Пак изглежда като злодей, само да кажем. Отново Денджи е фреймнат, както би бил фреймнат един клишето за някакъв злодей. Това винаги прави впечатление и винаги е интересен детайл. Абсолютно. Добре, и накрая отиваме в следващият панел, който се е случил след като Денджи разбира точно къде е позицията му в отношенията с Аки, с Макима и с бюрото. А именно, ако той не е добро момче, целта на Аки е не просто да бъде неговият партньор, но и да бъде неговият екзекутор. Какво ти хареса в този панел? Този панел дава, освен това, за което казваш, позиционирането на техните отношения, има три много добри детайла. Един е, когато Макима казва това в прав текст и тримата са в стаята, Денджи отново осъзнава събитията в движение, чува го това и реагира. Може би е изненадан, може би е съкрушен, може би е шокиран, може би комбинация от тези неща, но изражението на лицето на Аки е по-интересното за мен в този момент, защото виждаме как, въпреки че има тази пропаст между тях и както ти много хубаво отбеляза, че изглежда има травма в самия Аки,
свързана с това, че са умирали хора, с които той е работил. Заплахата срещу живота на Денджи, който той очевидно не харесва, е достатъчно явно да извика нещо такова на лицето му. Това е, което виждаме визуално добре и показано в мъничък панел. Да. Много мъничък панел, но той за мен говори тези неща. И интересно, че Аки, който до сега е предупреждавал Денджи, хей, ти можеш да умреш, ако не ги взимаш на сериозно тия неща, изведнъж се оказва, думите му се обръщат с построен начин срещу него. Изведнъж се оказва, че може би Аки трябва да бъде убиеца на Денджи, ако той не взима нещата на сериозно. Което го поставя в една много интересна роля, която може би наистина си прав, че той не е бил до сега в тази роля, предвид това му изражение. Нещо с това го притеснява. Дали е това, че това ще е поредният човек, с който работи, който ще умре, дали е това, че той трябва да го убие, или дали е това, че когато той говори, неговите заплахи всъщност са празни, а виждаме, че когато Макрима отправи спокойно тази заплаха, изведнъж това е страшно. Да, и е истинско. И означава нещо, да. Има и много интересен сватбен елемент в този панел. Нали, Макима, която казва, хей, докато смъртта ни раздели, но Макима не е позиционирана географски като булката в тази сцена. Ами тя е позиционирана географски като пастора. Да. Което е много интересна комбинация от... нали, и съответно това веднага препраща отново между Денджи и Аки, които пък са на географски разположени там, където са младоженците. Да. И това беше втория детайл, абсолютно много хубав и зловещ детайл. И това, третия детайл, който ми хареса, който затвърждава втория, е прозорците зад нея, които в тази сцена изглеждат като решетка. Все едно решетката пада и тя казва, и ти си тук, докато смъртта ни раздели. Да. Първите 3 глави на Chainsaw Man определено имат какво да ни научат визуално и сигурно следващите глави няма да престанат да ни учат на нови неща, така че заповядайте да ни гледате на следващия ни епизод, където ще продължим да разсъждаваме върху наративната част и върху визуалната наративна част. И така, до самия край, докато край на тази манга да ни раздели.